8 юли. Жътва на пшеница при земеделски производител Кольо Колев в землището на село Овча могила, община Свищов. Историята на това опитно поле, отглеждано по технологията за торене на Агрополихим, проследихме от пролетта. Сега на жътва опитният земеделец отчита предимствата на схемата за подхранване на житните култури, която му е гарантирала висок добив и при голямата суша тази година. Намираме се в село Овча могила, в моята база. Повода е жътвата на парцелките, които са торени с торовете на Агрополихим. Внасяне на предсеидбено на азотно-фосфорен тор, съответно сеидба, валиране. Идва зимния период, трудно поникване, слабо обратение, тъй поради липсата на влага. Тази година валежите бяха оскъдни. Торенето с азот осъществихме на три пъти. Малка доза 10 кг през февруари, след това 20 кг през март и още 10 кг през април, което доведе до тези резултати. Не се получи загуба на азот и измиване. Когато растенията имаха нужда, тогава получиха поредната порция. Амониевия нитрат го използваме на масовите полета и ефектът е добър, нали, като цяло. И съответно жътва, която днеска отчитаме на 8 юли с много добри резултати, нали, правейки ретроспекция назад с приложената технология и постоянния дефицит на влага, който се наблюдава и тук. Отчетахме и резултатите от ечемика и пшеницата. Движат се от порядъка на 795 до 820-30 кг, което за настоящата година са много добри резултати, тъй като както навсякъде, така и тук сушата ни на пожали, но на фона на останалите колеги мога да кажа, че резултати са перфектни. Качеството на зърното също е добро и се радваме на този добър резултат.